Добър вечер на всички. Нека намерим номер 182 и позвучите на хармониума да запеем. Сега да сведем глави за една молитва. Татко наш от небето, безкрайно сме ти благодарни, че ти отново ни събираш около Твоето Слово. Боже, благодарим ти за тази прекрасна привилегия. Господи, благодарим ти за прекрасното благодатно време. Боже, помоги да го използваме така, както угодно пред Тебе. Боже, от сърце ти се моля да благословиш брата, който си го избрал, да му дадеш двоен дял, Святия ти Дух, за да може да говори о нези неща, които ще засегнат всяко едно сърце. Боже, упази ни, укрепи ни, благослови всяка една душа, която е прекрачила прага на този молитвен дом и ни помогни един ден да се видим на небето и радостта ни да бъде пълна. В Твоите ръце се оставяме, Твоето благоволение да почива над нас в името на Христа. Амин, Боже мой! И така, мили приятели, скъпи гости, които не знам дали има за пръв път хора, които идват, приятелите на истината, мили брати и сестри, добре се дошли в Божия дом. Искам на всички да честитя празника. Честит празник! Какво празнувам? Искам да ви попитам ние с настъпването на Святия Съботен ден. Какво празнуваме? Какво предкусваме? Кой ще каже? Когато идва денят, в който от новолуние до новолуние ще дойда да се покланят
всички във вселената на Твореца, какво предвкусваме със святия ден и защо Той ни го оставил. Благодаря ти, сестро. Предвкусваме вечността. И бързам веднага да ви казвам, отделяме ли време или нямаме време да мислим за вечността. Замислили сме се какво представлява думата вечност? Нещо реално ли е, нещо нереално ли е, нещо, което в бъдеще време ли е, в сегашно време ли е? Искам да бъдем реалисти. Мили присъстващи приятели, скъпи брати и сестри, ние нямаме време от многото какво? Задължения, ежедневни проблеми, скърби, да отделяме малко време да предвкусваме от вечността. Затова ви казвам, честит празник, защото това ще го честитиме всяка събота във вечността. Знаете ли какво губим, когато не отделяме време да мислим за тези неща? Защото има една мисъл, която казва, каквото мисли, какви са мислите на човека, това е самия той. Кажи ми с кого дружиш, кажи ми кои са приятелите ти, за какво говориш, за какво мислиш, за какво живееш. Може ли да кажат сега онези, които са членовете на съботното училище, как е заглавието на съботно училищния урок тази седмица? Да си дигнат ръцете, колко човека знаят от съботното училище, какво е заглавието за съботно училищни урок? Цяла седмица го разглеждаме. Хай да ви подсетим, защото сте забравили, нали? Да живеем за Бога. Ама за да живеем за Бога, ние трябва да отделим какво? Специално време да мислим и да живеем с Него още тук, на земята. Има ли някой, който да не знае, че всички сме въвлечени във великата битка между Христос и Сатана, във великата битка между доброто и злото? И щеме, не щеме, ние взимаме страна. Идвайки тук в молитвения дом, ние претендираме, ние афишираме, че сме приели да бъдем на страната на Христос, нали така? Обаче аз питам, защо забравяме това? Защо често забравяме, че се намираме във война? Защото какво ни казва Словото Божие? Вашата борба не е срещу кръв и плът, а вашата борба срещу какво е? Срещу тъмните сили на какво? Под небесната. Значи вашата борба не е срещу кръв и плът, ами има тъмни сили, които са представители, макар и да не се виждат. Има демонични сили, има и божествени сили. Нали така? И когато човек допуска какво злобата, омразата, завистта, кого допуска в душата и сърцето си и в мислите си? Кого допуска? Допуска другата страна, на страната на злото. Но когато допуска мира, любовта, радостта, прощението, чисто сърдечието, кого допуска тогава? Аз искам да ви предизвиквам в тези кратки минути заедно да влезнем в тези размисли на вечността. Затова искам брат Арсо, преди да пусне един видеоматериал, да поканя сестра Рая, пасторшата ни, има една много хубава песен. Нека да се потопим в атмосферата на вечността, защото имаме една специална изненада за вас и много специални въпроси да размишляваме заедно. Заповядай, сестро. Знай, не си сам.
сестра Рая. Надявам се, когато размишляваме върху текста на песента, имаме една увереност не само за Божието прощение, но имаме увереност в това, че ние не сме сами на този свят. И когато виждаме колко чудовище не грехът, когато се виждаме такива, каквито сме, в действителност, не бива да се отдаваме на отчаяние, защото има надежда. Надеждата има образ. Досещате се, Христос. Христос дойде да спаси грешниците. Въпросът е, че не ние сме се помирили с Бога. А каза, о, удивителна любов! Бог в Христос примири света със себе си. И само когато напълно схванем Божията любов, тогава можем да разберем разрушенията на греха. Когато виждаме дължината на веригата, която ни бе спусната тук долу, колко е дълга тази верига и какво се изискваше от Спасителя да направи за нас, когато разберем нещо от безпределната жертва, която Христос направи за нас, тогава сърцето ни се стопява от нежност и разкаяние. Тук на земята всички сме очевидци, има скръб, печал, жалеене, страдание, болка, смърт, бихме казали ад. Но удивителната любов на Спасителя е причината да има обратен път към вечността, казахме в началото. Ще повторя пак. Удивителната любов на Бога, която е въплътена в лицето на Исус Христос, е причината ние да имаме обратен път към вечността. Ние сме свидетели. Ние сме свидетели на болката, на страданието, на стареенето. Свидетели сме на скърбите, на омразата, на зловата и на всички тягостни неща, които изпитват душите ни. Но удивителната любов на Спасителя, която е спусната отгоре и Той подава ръка към нас. Въпросът е тук сега да си зададем, вечността реалност ли е? Града, който ни е приготвил Исус Христос, града, който ни е приготвил Великия Бог, който ни обича, реалност ли е? Или е измислица? Приказка ли е? Или е мит? Затова аз бързам да пустим един видеоматериал, да погледнем нещо, което само параметрите на вярата може да схване. Братята са се опитали горе-долу да илюстрират това, което ще се случи и то много скоро. Нека бъдем внимателни да погледнем и след това ще влезем в параметрите на нашите размисли. Suppose indeed we want to go through the Orion Nebula. Представете си, че искаме да преминем през мъглявнята Орион и да стигнем до Божия трон. Тръгваме от земята. Разбира се, минаваме край нея. Виждаме слънцето там отясно. Виждали се? Слънцето. И там може да видите мъглявнята Орион, откъдето ще бъде Спасител. Може да изгасите ти лампи от тази. И докато наближаваме Орион, различните звезди ще преминат край нас една след друга, защото са на различни разстояния от Земята. Всъщност, меча на Орион, средната звезда на меча на Орион, се намира мъглявината Орион. Вижте каква красота. Тук се приближаваме към нея. Това става въпрос за една много голяма скорост. Идваме все по-близо. Мъглявината Орион се намира на 1500 светлинни години от Земята. Тази пещера всъщност широка 100 светлинни години. И когато навлезем в центъра на тази пещера, обикаляме около ступането на звезди, наречено трапецът на Орион, то може да се види и от тук. Това е нещо, което ако се интересувате, може да видите с телескоп и от дома си. Going through the trapezium,
Навидаме в трапеца, минаваме край него със звездито и стигаме до небето, до града Ерусалим с основи от скъпоценни камъни, с бисерни порти. Сега се приближаваме към храма в Новия Ерусалим. Светилището. И когато влезем в него, какво ли ще видим? Наистина, точно пред нас виждаме Великия Първосвещеник и Десетте заповеди. Вечно пред Божия трон самият Исус Христос, който е техният автор, служи пред ковчега на завета и престола на благодата. След като сме тук, какво ще стане после? Разбира се, при второто пришествие Исус ще излезе от света Светих. Той ще започне своето пътуване обратно към земята. Ето Исус напуска Новия Ерусалим, преминава през откритото пространство в Орион. Върнете внимание скоростта на неговото пътуване. Те сега са в трапеца и когато напуска Орион при светлото завръщане, около него има огромен кръг, който, разбира се, се представлява милиони и милиони ангели, които го заобикалят. Самият Исус бърза към земята със скорост стотици пъти по-голяма от скоростта на светлината. Можете ли да си представите? Той ще трябва да забави скоростта, когато наближи земята. Навлизайки в Слънчевата система, той минава по кръстенцето със скорост много по-голяма от скоростта на светлината. Но трябва да забави. Когато се приближи към земята, хората там първо ще видят един тъмен облак. Когато този тъмен облак се приближи още малко, той ще става все по-светъл и по-светъл, докато накрая освети цялото небе. И когато освети небето, хората, които са живи и очакват неговото пришествие, ще го приветстват с радост. Ще кажат: ето нашия Бог. Откровение 14:12. Тук е търпението на светиите, тук са тези, дай Боже да се видите там, да се видим всички, които имат вярата на Исус. Благодаря на брат Арсо. Това е една малка увертюра с какво трябва християните да занимават своите мисли. Искам сега честно да ми кажете, замислили ли сте се и по колко пъти на ден се замисляте върху второто пришествие? Каква трябва да бъде нашата прицелна точка? Може ли да запишеме там, аз ако си записал заглавието на темата, да ни го пуснеш, благодаря ти. Моля? Ако имаш готовност, добре, ако не, ние продължаваме. Благословение от послушанието. Всичко се свежда. Можете ли да ми кажете какво е записано в Матей 24 глава 13 стих? Благодаря. Сега това, което видяхме преди малко, колко човека очакват второто пришествие с радост? Нека да видя ръце. Колко човека вярваме и очакваме това? Значи, да речем, това е действителност. Ние всички вярваме в това. И сега питам ви, колко от вас, колко от нас искаме да бъдем променени в миг, на кои да бъдем грабнати заедно с ангелите? Амин, дай Боже, слава на моя Бог. Аз пожелавам нито един от нас да не липсва, заедно с всичките ни близки. И това да бъде акцента на нашето служене, това да бъде акцента на нашето общуване, това да бъде акцента на нашето поклонение, за да може всички прегради, които съществуват между нас, да отпаднат и достане какво? Достане единствено любовта. Аз за колко време ще ни отнеме това, защото ще отворим моята Библия, като си готов и дай сигнал. Отваряме откровение, за да видим какво трябва да направим. Кой каза преди малко какво пишеше в Матей 24:13? Но който стои до край, следователно има опасност някой от нас да не стои до край, да не участва в тази радост. Това сериозно ли е, брати и сестри?
Какво трябва да направим ние от наша страна? Да бдим и да се молим, го знаем само на теория. Какво означава на практика? Трябва да се върнем там, откъдето сме паднали. Коя е онази ключова дума, която ние толкова често пренебрегваме и когато чуем за нея, даже изпитваме някаква алергия? Откъде сме паднали? Има една ключова дума, наречена непослушание, което докара какво? Непослушанието какво докара? Греха и смъртта. По-страшно това няма. Но слава на Бога, има избавление, удивителната любов, казахме го в началото. Идеята сега. Какво да направим, за да стоим до край, да участваме в наградата на спасените? Идеята е, какво благословение ние можем да получим от послушанието? Ще устоим ли до край да стигнем небесното наследство? Амин! Да устоим до край. Затова искам мислите ни да се занимават само с това. Отварям Откровение 22 глава 14 стих. Ако имаш готовност, Арсо, нека четем заедно всички. Какво благословение получаваме от послушанието, защото ние от непослушанието паднахме. Това е ключовата дума. Четем 14 стих на 22 глава на Откровение. Блаженни, които изперат какво? За да имат право да дойдат при дървото на живота и къде да влязат? През портите на града. Обичаме ли портите? В смисъл, колко порти ние градим тук на земята? Колко хубаво се устройваме тук на земята? Но всичко това, един ден ще има ли стойност, когато се завърне Спасителя? Ако сравниме тези наши порти с тези порти, има ли разлика? Каква е разликата? От какъв материал са портите? След малко сега ще видим. Портите на града в Откровение 21:21, Словото Божие ни казва какви са портите на града, от какъв материал са. Нека да четем заедно. Идва на 10-те порти бяха 12 бисера. Може ли да си представите какво е бисер? Освен, че нашия пастор носи името бисер, скъпоценен бисер, можете ли да ми кажете, знае ли някой какво представлява бисер? И откъде се придобива този скъпоценен камък? Бисера е бубе от мидата, която е в дъното на морето и толкова дълги години се развива и става един голям бисер. Ама това е толкова кръгло нещо и струва баснословно голяма цена. И трудно се намира. Това е материал, който е вечен материал. И може да си представите, портите на града ще бъдат от бисерни порти. Всичкото ще бъде това в бисер. Ама какво е това? Нещо по-скъпоценно и от злато. Това е нещо много по-прекрасно. Просто опитвам се да си представим и да изгубим време в това, в такива размишления, за да може да стоиме. И добре, при какво условие се гарантира спасението? Онези, които ще наследят спасението. Пак четем в 21-та глава на Откровение, 5 до 7 стихове четем заедно. Можем ли да бъдем сигурни, че ще участваме там? Че ще минем през тези порти? Четем от 5-я до 7-я стих. И седящият на престола рече: ето, подновявам всичко. И каза: напиши, защото тия думи са верни и истинни. И рече ми: сбъднаха се. Аз съм Алфа и Омега. Началото и краят. На жадния ще дам даром от извора на водата на живота. И сега обърнете внимание на седмия стих. Който побеждава, ще наследи тия неща, аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде какъв? Той няма да бъде роб. Прави ли впечатление? Ако ние сега сме роби на греха, той вече платил цената. Цената на изкуплението е неимоверно висока. Има ли някой, който да не знае? Каква цена си готов да платиш ти, за да наследиш? Исус е предупредил, каза, човечето остават без извинение. Мен са ме гонили, а вас ще постилят на вас рози, бели чершави одеяла и ще кажат, вие сте супер, така ли? Така ли, каза Христос? Той ни предупреди. Мен са ме гонили, и вас няма да ви харесват, защото вие сте избрали да бъдете на моята страна.
страната на правдата в този свят, не се харесва в страната на злото, защото грях ме зашна майка ми, защото цялата земя е продадена под робството на Сатана. Затова ние сме били сте най-купени. Нека да не забравим това. И нека да не забравим срещу кого е нашата борба. Добре, нека да влезнем в размишлението и да не си отклоняваме мислите от вечните стойности и параметрите на града. Нека сега пак словото да ни отговори от какво са основите на града. И нека това да бъде мотото на нашите размисления през целия свят съботен ден. Четем 12 и 13 стихове на 21 глава. Арсо, от какво са основите на града? Ако някой не се е замислил, нека се замисли. Четем 12 и 13 стихове. Градът имаше голяма и висока стена с какво? С 12 порти, казахме, и на портите 12 ангела и надпис, и написани над портите имена, които са имената на кого? На 12 племена на израелтяните като характери. От към изток 3 порти, от към север 3 порти, от към юг 3 порти и от към запад 3 порти. И сега обърнете внимание. Четеме надолу. И градската стена имаше 12 основни камъка, с 12 имена на тях, имената на 12 апостоли на Агнето. 15 четем. И той, който говореше с мен, имаше за мярка златна тръст, за да измери града, портите и стената му. И въпросът ми беше, какви са параметрите на града на спасените според стих 16? Можем да си представим града като един голям диамант. Градът беше четвъртица с дължина равна на широчината му. И като измери града с тръста, излезе 12 000 стадии. Дължината, широчината и височината му са еднакви. Какъв е този архитект, който може да направи нещо такъв шедьовър, какъвто не можем и да си го представим и на ум не ни е дохождало нито на сън. Градът се представя като един голям диамант. Абсолютен квадрат. С какви материали ще бъде постройката му според 18 и 19 стих? Четем надолу. Стената му беше съградена от какво? Яспис. Чули ли сте за яспис? Какво е яспис? Скъпоценен камък. А самият град от чисто злато, подобно на чисто стъкло. Основните камъни на градските стени бяха украсени с всякакви скъпоценни камъни. Първият основен камък беше яспис, вторият сафир, третият халкидон, четвъртият смарагд, петият сардоникс, шестият сард, седмият хрисолит, осмият вирил, деветият топаз, десетият хрисопраз, единадесетият яцин, дванадесетият аметист и 12 порти бяха 12 бисера, това го прочетохме. Всяка порта бе от един бисер. Мили присъстващи, можем да си представим блясъка на тези скъпоценни камъни в тяхната разновидност. Представете си стените, основите на града, във всичките цветове, които съществуват. Тъмновинено, светловинено, синьо, зелено, как лилаво. И всичко това се прелива в един такъв нюанс, който като го погледнеш и изумяваш. Само един архитект, лицето на Бог, може да направи такъв шедьовър. И само си представете, вие сте жителите на този град. И само си представете, този град очаква всички нас. Аз питам, Бог изключва ли някого от нас? Само кой може да изключи? Само аз мога да изключа себе си. Кога? Ако забравям, че аз съм в битката и ако аз не грабна победата, която е вече извоювана за мене в лицето на кого? На Исус Христос. Аз победих, казвам. И вие се ползвайте от моята победа. Вие сте наследници. Нека още малко да поговорим за града, за да може да ни стане още по-хубаво на душата. Кой освен светиите ще живее в града? Аз питам сега. Един интересен въпрос. Ти сигурен ли си, че ще живееш в града? Ти убеден ли си, че ще живееш в този град? Какво те кара да бъдеш убеден? И можеш ли да загубиш това наследство,
още тук? Какво те кара да мислиш, че ти си наследник на този град с вечните основи, с скъпоценните камъни, с бисерните портии? Кой, освен светиите, ще живее в града според Откровение 21.3? Нека да четем заедно. Кой, освен нас? И чух силен глас от престола, който казваше: ето, скинята на Бога е с човеците, той ще обитава с тях, те ще бъдат негови люде и сам Бог, техен Бог, ще бъде с нас, трябва да кажем. Амин. Сам техен Бог ще бъде с нас. Нито един от нас да не липсва е моето желание. И когато говорим това, не да говорим като само обикновени вярващи, но като истински наследници на това, което Бог ни е приготвил. И още малко. А след като сме разбрали, че лично Той ще обитава заедно с нас, какво по-голямо богатство, каква по-голямо привилегия от това? Днес някой от нас не иска да живее със своите близки. Не му е приятно да живее със своите родители, със своите деца. Аз питам, какво делиме? Бог никого не дели. Ето, Той не се разграничава от нас. Иска, макар че сме грешни, макар че сме били с голяма цена изкупени, Той иска да живее с нас. Лично Той ще обитава с нас. Какво му доставя Той, освен че ще живее с нас, според 23 стих на 21 глава на Откровение, четем заедно. Какво ще ни достави още Той? Обърнете внимание. 23 стих. И градът нямаше нужда от слънце, нито от луна. Защо? Защото Божията слава го осветяваше и неговото светило е лицето на Исус Христос. Скъпи приятели, какво по-хубаво нещо това си искам да ви питам? Колко пари плащаме за ток на месец? Аз да ви кажа, някои от нас плащат парички за ток повече от необходимото. Защото някои съграждани си крадат ток. И за един болер аз плащам 120 лева. Това нормално ли според вас? Ами ако кажат хората от квартала, тези християните, които са наследници на Светия град, крадат ток, ще бъде ли това добре за нас? Тие, които идваме на църква, не си плащаме водата, не си плащаме така. А ние сме наследници на този град. И вижте, използвам случая, за да можем това да премахнем от нас. Ако сме наследници на вечния град, то, мили хора, време е наистина така да живеем, че сякаш сме в новия град. Още малко ще влезнем в небесния град и ще излезем малко от него. Вижте. Какво изтича от Божия трон? Ако Божия трон е, ако Бог е с нас, ако Той обитава с нас, аз съм сигурен, че го знаем това. Но искам заедно да сме убедени в това и Божието Слово да ни убеди какво изтича от Божия трон. Какво расте от двете страни на реката според 22 глава на Откровение, четем 2 стих надолу. Нека да направим едно сравнение с небесния град и да направим едно сравнение сега, дали ние сме кандидати, дали ние живеем така, сякаш сме там. Казахме, че теми откровение 22 глава, 2 до 5 стихове. И от двете страни на реката имаше дърво на какво? Можем да си представим това. Дърво, което раждаше плод колко пъти? Ами вижте, аз като започвам да мислим върху това колко пъти ражда дървото, какво ли ще бъде това дърво, аз започвам да се променям. Аз започвам да ставам друг човек. Аз започвам да живеем с нагласата за това, че съм наследник на това, което Бог е приготвил. Като даваше плод всеки месец и листата на дърветата бяха за изцеление на народите. Нищо проклето не ще има вече. И престолът на Бог и на Агнето ще бъде в него. Неговите слуги ще му служат. И сега внимавайте, най-хубавото нещо, което е най-прекрасното, което му удивлява, е 4 стих. Те ще гледат лицето му и неговото име ще бъде
началата ми. Ако ме попитат мене, кого искаш да видиш там? Кое е най-хубавото? За кого ще се радваш най-много? Аз бих отговорил. Ето са четвъртия стих. Ще гледам лицето му и името му ще бъде на челата им. Нощ не ще има вече. И не ще има нужда от какво? От светене на светило или от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветява и те ще царуват до 38 години и повече няма да царуват. До 70. Обърнете внимание на тези думи. И те ще царуват до вечни векове. Каква по-голяма надежда, какво по-голямо богатство това, брати и сестри? Колко пари струва днешния живот? Абсолютно е обезценен и не струва пукната пара. Днеска парите струват повече от какво? Те ще царуват до вечни векове. И аз питам, струва ли се сега да отдадем всичката си енергия, всичката си жизненост, за да бъдем наследници, само за да стоим до край? Или не си струва? Ако си струва, брати и сестри, мили приятели, какво да чакаме, кого да чакаме и доколко да чакаме, за да можем наистина, сега в момента, ако погледне Бог в нашата душа, в нашето сърце и прочете, какво ще прочете? Готов ли съм за там? Ще види ли своя образ? Ще каже, да, той е мой наследник, както казва. Да, Йов е праведен. Аз съм сигурен за него. Така ще каже ли Бог за мене? Да, той е наследникът. Аз съм приготвил короната с името. Всичко съм му приготвил. Аз ще живея заедно с него. Какво ще правя спасените на новата земя? Ще ни омръзне ли там, ако живеем до вечни векове? Няма ли да ни омръзне? Да живееш, може да си представим вечността, мили брати и сестри. Дявола ни отнема от времето, да не мислим за тези неща. Аз пък точно тези минути искам да мислим всички за тези неща. Да не мислим, че ще има вечност. Да не мислим, че ще има прекрасни мигове, прекарани с спасители. Никога няма да ни омръзна. Затова има един въпрос, който отговаря словото. Какво ще правят спасените на новата земя според Исаия? Според Исаия 65 глава, 21 и 22 стихове. С какво ще се занимаваме там? Ще имаме ли време да одумваме? Ще имаме ли време да се гледаме на криво? Да си завиждаме? Да постигаме нещо друго? Или с нещо да се дразниме? Така, виж, аз съм нещо повече от тебе. Ще има ли тия неща? Добре, нека да видим какво каза Библията. Исус, Исаия 65 глава, 21 и 22 стихове, четен 21. Сега обърнете внимание. Те ще построят къщи. Опа, с какво се занимаваме? Ние ще изграждаме къщи с вечна стойност. Няма да търсиме ПВЦ, няма да търсиме желязо и ръжда, а ще работим с вечни материали. Те ще построят къщи и ще живеят в тях. Ще наследят лозя и ще ядат плода им. Нямате да построят друг да живее там. Нямате да наследят друг да яде. Защото дните на моите люди ще бъдат като дните на дърво. И избраните ми задълго ще се наслаждават в делото на ръцете си. Не ще се трудят на празно. И надолу стиха продължава. Нищо ще се раждат чеда за бедствие, защото те са род на благословените от Господа. Също така и потомството им. Хайде да повторим последното. Също така и потомството им. Като говорим за потомството им, пише ли в Библията, вие ще живеете сред толпа, което извратено поколение? Харесвате ли сега, ако направим едно сравнение, да върнем две поколения назад, днешното поколение по-добро ли е предишното? Техното потомство, казва, ще бъде за благословение. Можем ли да кажем, че сега потомството, поколението, което се изражда, което е младите децата нямат никакво уважение, никакъв респект към по-възрастните. Какво беше преди, по мое време, по времето на последващото поколение? Това показва, че пророчеството се изпълнява, че хората ще бъдат какви? Сега да се върнем и да намерим
кой ще ни помогне? Второ Тимотей. Коя глава беше? Хайде да четем от моята Библия сега. Второ Тимотей, Арсо, може да ми помогнеш ти, намери го. Второто послание на Тимотей. Трета глава. Намери ли го, брат? Сега ще навлезнем в реалността, в парадокса на греха. До сега бехме във вечността, излизаме сега оттам. А това да знаеш, че в последните дни ще настанат какви времена? Живееме ли в тези времена? След това, какви ще бъдеме ние сега? Какви ще станеме? Аз няма да бъда себелюбив. Ама от всички най-вече обичам Господа ми прости, ако е така. Защото там ще влезнат ли егоистите? Сребролюбиви. Има ли някой, който да не обича парички? Има парички, вика, обичам го. Особено женичките. Мъжо има ли парички? Обичане от всички. И най-вече от женички. И аз питам сега. Сребролюбиви, надменни. Какво означава надменни? Не, аз не съм надменен. Не се отнася това за мене. Горделиви. Какво означава гордост? Брат ми е горделив, аз не съм. Хулите ли? Когато говоря против брат ми, против баща ми, против брат ми и сестра ми от църквата, или против някои дете, и независимо против някого, аз съм хулител. Аз хулия Божието име, защото Бог и за него пролял кръвта. Непокорни на родителите. Единствено Бог е оставил една заповед, защото аз искам да питам цялата църква. Избира ли некои родителите си? Може ли да избере некои родителите си? Или да избере място, където да се ражда? Това кой го избира? Ние можем да изберем на чия страна да застанем в битката на доброто и злото. Но да изберем родителите си не можем. Затова той казва, почитай, имай респект към родителите си, независимо какви са те. И казва, неблагодарни, скъпи, мили присъстващи, нека да сме наясно всички. Най-големия грях за мен, това е да бъдеш неблагодарен. Защото ние ще бъдем съдени на база на това, че сме неблагодарни, е пролята невинната, скъпоценна кръв на Христос заради нас. И когато отвърлим на ние, благодарни ли сме? Е, за това ще бъдем съдени. Защото Бог каза, който не е доволен от малкото, той и скъпоценните камъни на Ерусалим няма да го задоволят. Нищо няма да бъде доволен и от вечността. Затова той няма да наследи вечността. Затова нека да се научим да бъдем благодарни от малкото. Най-хубавият човек е благодарният човек. Най-красивият човек е благодарният човек. Най-добрият човек е благодарният човек. Крайно време да бъдем благодарна църква. Крайно време да бъдем благодарна на това, което Бог прави за нас. Ако любовта на Бога не е причината, ние нямаше да имаме нито църква, ние нямаше да имаме благодат, ние нямаше да имаме тази надежда, ние нямаше да говорим за вечността. Ако неговата любов не е промислила и ние да отвърнем с неблагодарност, това значи да отхвърлим живота. Нечестиви! На където и да се обърнем, нечестието ни заобикаля. Брати и сестри, или ние се превръщаме в нечестиви, или запазваме благочестието, което ни е дадено от Бога. Ние сами можем да го сторим. Ние сме от такава материя, че сме податливи на греха. А не напразно ви казвам в началото, че всичко изградено с вечна стойност, с вечни материали. Единственото, което е най-големия дар получаваме ние, е дъра на Святия Дух, който ни съхранява, който ни запазва, който ни готи за тези неща да устоим. Без семейна обич. Нека бъдем реални, не ми отговорете. Това е риторичен въпрос. Обичате ли семейството си?
Усещате ли, да, усещате ли, че любовта охладнява вътре семейството? И всеки дърпа към себе си. А как една голяма църква, по това ще познава, че сте мои ученици, ако имате какво? Ако имате любов, къде беше записано това? Йоан? 13 глава? Нека да го прочетем и се върнем пак тук за малко. Времето отлетя. Йоан 13, 35. Искам да го прочетем и да го запълним. По това ще познаят всички, че сте мои ученици. Ако имате любов помежду си, може ли хората да погледнат и да кажат, че имате любов помежду си, между нас? Знаете ли кога ще го кажат? Когато сме готови един за друг, какво да правим? Да се жертваме, да си отстъпваме, да си помагаме, не да чекаме да ми помогнеш, а да предлагаме помощта. И особено когато брат ти е гладен, а ти не знаеш, сестра ти вкъщи няма какво да сложи на децата, а твоя хладилник ще се пръсне и ти не отиваш да помолиш сестра ти да изложиш нещичко на масата, ако знаеш да сториш добро и не го правиш, какво е? Хайде пак да го повторим. Ако знам да правя добро и не го правя, ама не ми е симпатична, не ми е симпатичен, не ми е приятен, ама той, тя така ми направи, тя... Извинявайте, тук се определяме за небесния град. Е, по тези дела, по тези малки неща, които Бог пише, понеже времето изтече, а бях приготвил още много неща, искам просто да се замислим и за това. Искам да отделиме 5 минутки специално да се помолим как така да направим да устоим, за да бъдем наследници след опако извратено поколение. Ще помоля да върнете на Тимотей 3 глава, докато изпеем още една песничка, ще помоля сестра Рая, песента сами, която те помолих. Докато слушаме текста, нека се замислим да имаме време да направим една рецензия за себе си. Благодаря ви. Моето сърце скри ме в теб.
песента беше много така хубаво, благодаря. 55 глава на Исаия, ще оставим Тимотей за друг път, нямаме никакво време. 17 стих четем, за да можем да обобщим мислите накрая. 55 глава на Исаия, 17 стих надолу четем до 25. Моето желание тази вечер всички да вземем решение в сърцата си, в душите си, в умовете си. Всеки ден да отделяме време да мислим за вечните стойности, за да може християнското лице да се промени, когато ни видят хората, да излъчваме радост, а не да излъчваме някакво вяло такова излъчване. Но няма как да стане това, ако ние не мислиме върху вечните стойности, за това четеме 17 стих надолу. Понеже ето създавам нова небе и нова земя. И предишните неща няма да се спомнят, нито ще дойдат на ум. Но вие веселете се и радвате се винаги в онова, което създавам. Защото ето създавам Ерусалим. За какво го създавам Ерусалим? За радост. И людите му за веселие. Аз ще се радвам на Ерусалим. И ще се веселя за людите си. И няма да се чува вече в него глас на плач, нито глас на ридание. Там не ще има вече младенец, който да живее само няколко дни, нито старец, който да не е изпълнил дните си. Защото дете ще умре 100 годишният, а грешник, ако умре 100 годишен, ще бъде считан за проклет. Това иска да покаже, че вечността няма да спира. Те ще построят къщи и ще живеят в тях. Тук само искам да ви дам параметри на мислене. Ще построиме къщи в другите планети, защото ще можем да пътуваме и в другите планети. Може ли да си представите само каква привилегия ще имаме? Няма те да построят, а друг да живее там. Няма те да наседят, а друг да яде. Няма да има неправда, защото ните на моите люди ще бъдат като ните на... Едно дърво, знаете ли, че са установени сега, са намерени дърва на 6000 години. Намерено е дърво с дълголетие, поради кората, кръглите обвивки, които показва дървото, 6000 години. А това само една малка част от вечността. Защото, дай нагоре, не ще се трудят на празно, нито ще раждат чеда за бедствие. Защото ще са род на благословение от Господа, също потомството им. Преди да ме призоват те, аз ще отговарям. И докато ще говорят, аз ще слушам. И сега, онова, което е за дечицата. Вълкът и ягнето ще пасат заедно. Лъвът ще яде слама като вола. И храна на змията ще бъде пръста. Не ще повреждат, нито ще погубят. В цялата ми свята планина, казва Господ. Амин. Мили хора, искаме ли да бъдем участници там? Добре. А искаме ли децата ни да бъдат там? А искаме ли нашите приятели, нашите близки, братя, сестри? Искаме. Тогава какво да кажем в края? Нека заедно да кажем, да устоим до край, за да видим лицето му, да участваме в тази радост и да сме свидетели как небесния град слиза, как идва пришествието, и да бъдем от страната на спасените и нито един от нас да не липсва. Амин. Преди да се изправим да се помолим, направихме една много хубава разсотка, новата земя. Видяхме, тук познаваме живота, какви сме и що сме. Но Господ ви избра всички вас. Заедно с мене грешника. Избрал не е Господ за това, защото не обича. Нека да изпълним поръчката, след като искаме да бъдат нашите деца, нашите майки, нашите близки с нас. Нека да не забравяме, че при нас стои една голяма кампания септември месец. Искаме да тръмозиме пастора, да му замръзнат краката тук.
Нека хиляди по хиляди да се кръстя тук. Защото Господ ме обича. Всеки, който седи до приятела си, сега, молим ви, да се обърнете, да се гледате. И той, който не е кръстен, имаме тук Жоро, Влади и всички наши брати, които ще ви преподават библейски курсове. Готови са и посредност за вас. Само вие да желаете. Сега, нека да се справим и да се помолим. Святи Боже, ето не, вземи ни със семействата, с децата. Татко Небесе, нека никой да не липса от този дом. Моля ти се, Татко Небесе, ти да благословиш моите брати и сестри, да благословиш тесните деца, Господи Исусе. Да помогнеш на тия, които не са кръстени, ти да ги кръстиш, Господи Исусе. Моля ти си тези, които не може да вземат решение, нека ти да помогнеш, Господи Исусе. Святи Боже, любящи баща, не оставя никой да страда. Благослови всеки, който вика към Тебе тази вечер, така както е настроен за новата земя. Нека да видим как ще се отварят тия бистерни порти, когато Господ ще ни рече: добри и верни слуго, в малкото си бил верен, заповядай влез в радостта ми. Святи Боже, вземи не и не спаси. Вземи сърцето ни, очисти го, Господи Исусе. Дай ни Твоя мир, нека Ти да владееш, да дадеш спокой си на всеки и нека в утрото на Твоя свят съботен ден да бъдат всички в съботното училище. Амин.